Вече мога да ви кажа на всички. Добре дошли! Искам сърдечно да ви благодаря, че всички сте тук в събота на обяд, за да подкрепите вашите близки, които днес си взеха един изпит, който показва, че са стигнали първата стъпка да извървят пътя към най-високото ниво на своята кариера. Дейл Карнеги е казал, че това да се научиш да говориш пред публика, да го правиш от сърце, да дадеш на тази публика заряд, така че да й държи доста поне 2-3 дни от посланията, които си казал, си постигнал високото ниво на кариерата. Днес всичките момичета и момчета, 12 души, направиха брилянтни презентации. Това беше изказването на независимият оценител. Всичките 100% взимат изпита. Моля се вашите аплодисменти. Искам да им благодаря за голямото старание, независимо от голямото притеснение, което аз може би го имах повече от тях. Преживях изпити, сега трябва да преживея дефилето ми. И съм сигурна, че те ще се справят. Позволете ми да се представя, казвам се Мария Амзина, създател на фирма Образователни технологии, заедно с моя съпруг Румен Петров и маркетинг директор на фирмата. От 2 години, уважаеми дами и господа, се занимавам с нещо, което ме радва. Нещо, което бих правила живот и здраве дълги години за напред. Да моделирам хората, да говорят пред публика. Правя го, защото първо съм го направила за себе си. Аз съм влязла първа в огъня. Видяла съм колко пари жаравата. Видяла съм колко труд човек трябва да положи, за да играе върху тази жарава. И когато излезе от този огън, да няма изгорени крака. И така, това нещо, което ние правим днес с всички тези момчета и момичета, е свързано с сертификати. Сертификати, които са приети от Лисабонската конвенция и се наричат Европейски сертификати. Лисабонската конвенция се приема през 2006 година, когато започват първите сигнали на финансова криза в Европа. Тогава се взема решение, че европейските граждани трябва да притежават определени компетентности, с които те да могат да се справят с конкуренцията на пазара на труда. Това са общуване на роден език, което включва говорене пред публика, сложена компетентност на първо място, общуване на чужди езици, математическа компетентност, дигитална компетентност, умение за учене, умение да влизаме в междуличностни отношения, да ги управляваме, инициативност и предприемачество, свързано с финансовата грамотност и културната осъзнатост и творчески изяви. Трите сертификати, за които фирма Образователна технология е кредитирана от 5 години като обучителен изпитен център, европейски сертификати. Това е европейски сертификат по комуникативни умения, европейски сертификат по бизнес умения и европейски сертификат по компютърни умения. Аз ще се спра главно на персонал бизнес скилс. Това са 6 модули на германските народни университети, които носят кредитни точки в университетите в чужбина. И най-важното нещо, дават ви онези умения, които са 50% от уменията ви да комуникирате в бизнес среда. Първото умение като модул е умение за водене на презентации. Модула, който днес беше положен с успешен изпит. Умение за търговски продажби, управление на екипи, преговори, решаване на конфликти, управление на проекти. Взимането на 3 от тези модула ви дава 4-ти допълнителен клас квалификация, мастер-клас по комуникативни умения. Ще се спра само на умението да водим презентации. Кой има потребност от това да изучава ораторско майсторство? Абсолютно всеки. Може да станете лекар, нима няма да застанете пред вашия лекарски екип и да го вдъхновите да работи издържливо. Може да станете финансист, трябва да вдъхновите хората отново на предприемачество и издържливост. Нека да знаем, че когато се учим за ораторско майсторство, първо трябва да повярваме в себе си и да го пожелаем. Защото от това, какво сте дали на аудиторията, която ви слуша, тогава, дами и господа, със сигурност ще получите това. А ако не сте се подготвили и просто си въобразявате, че говорите много добре, със сигурност накрая ще имате този резултат. Надявам се да не заспите, докато нашите момчета и момичета говорят. Следователно, международната валидност на сертификата е вашата мобилна валидност, ако я притежавате. С това вие можете да превземете света, защото избирате къде да живеете. В Европа? България, която е част от Европа? Америка? Австралия? Вашето желание е тази светлина, по която вие вървите. Търсете най-доброто за себе си, инвестирайте в себе си и вярвам, че това, което днес ще видите като умение, аз няма да показвам първите снимани кадри. Тогава, когато всеки влезе в кадър за първи път и видя отстрани как говори пред публика, днес ще видите наживо какво могат да направят всички те.